Пилешкото се овкусява със сол и черен пипер и се запърчва в една супена лъжица зехтин от всяка страна до златисто. След това се реже на купчета. В същия съд, в останалия зехтин, се запържва нарязаният наситно лук, заедно с наситнените чесън и джинджифил. Към тях се прибавя чушката, нарязана на купчета. След това се връща пилето и се слага наситнения спанак. Разбърква се, дърпа се от огъня и се прибавят накълценият магданоз, сол и черен пипер. Отсежда се. На три места, една върху друга, се слагат по три кори, намазани с разтопено масло. Изрязват се по 4 квадрата, които се поставят в намаслени форми за мъфини. Във всяка форма се поставя натрошено сирене, а отгоре и от пилешката смес. Краищата се събират, така че да се оформи бохча. Пече се в загрята на 180 градуса фурна с вентилатор до готовност около 20 минути. Поръсва се с запечени на сух тиган нарязани орехи и зърна сосам, смесени с кориандър, кимион, сол и черен пипер.